И здрасти, пичове, аз съм SSBudget XX и днес ще съм за България и ще правя томбулка на 25-та луната. Така че, абонирайте се, лайквайте кръпа, записвайте се, аз в коментарите ще има по-подробно. Така, ще играете за ето това. Виждате, момчейка ми тресет. С фалсете. Шапнеш четвърка меч, поизанки, така, някакви брони, поизанки и така, значи, да се запишете, пишете, скайпа си, ника в сървъра и запис. Да, сега влезе. Кликай на яб. Да, хора, така, абонирайте се, за да можете, да спечелите тази яка награда. И участвайте за нея, защото тази награда е правена на 25-та година. Сега ще направя като стана 25. Отдолу ще има подробна информация. Какво трябва да направите, защо трябва да го правите. И да, хора, това ми ще да отклипа, защото това ми ще само за информация. Абонирайте се за мен, лайквайте и чао!